През последните години, особено последното десетилетие, образната диагностика направи грандиозен скок напред. Това, което преди 120 години измисли Вилхелм Конрад Рьонген, практически вече е много малък дял от образната диагностика и зато и вече не говорим за рентгенология, за образна диагностика, т.е. за методики, които създават образи, чрез които да се получава диагноза. Те се получават вече не само чрез рентгенови лъчи, а получават се, знаете, и чрез трептения, механични вълни, каквото е ултразвука, получават се по една много сложна физична схема от магнитния резонанс. Тоест има и други методи и зато е по-правилно се наричат образна диагностика. През годините се утвърди на първо място ултразвука, изключително лесен, достъпен метод, абсолютно безвреден за пациентите, поне за сега няма никъде съобщение в световната литература за някаква вредност от ултразвука. За съжаление, методиката има доста ограничения. Особено има ли тъкан, съдържаща въздух, тя е граница, при която методиката, звука, сигнала спира и зад границата с въздух ние не виждаме нищо. Тоест тези ограничения я правят използването и също така малко ограничено. Част от тези ограничения се заобикаля чрез скъпите и подвидове, какъвто е ендоскопски ултразвук, но там пък апаратурата е изключително скъпа и за съжаление в България на този момент трудно достъпна. А и премахва я най-голямата полза от ултразвука, неговата ниска себестойност. Основният метод, разбира се, продължава да бъде рентгенови метод, т.е. златния стандарт. Всичките му разновидности, но в днешно време класическите снимки, контрастните изследвания, включително класическата ангиография, т.е. изследването на съдовете чрез рентгенови лъчи и контраст, все повече се заместват от компютър-томографския вариант. Компютър-томографските апарати, те направиха наистина грандиозен скок. От първите апарати, които правиха един срез на човешкото тяло, след няколко минути втори срез, в момента имаме мултидетекторни апарати с 300 детектора, т.е. уречета, които читат сигнала и в рамките на няколко секунди може да вземем цялото ви тяло, обеме информация за него и на базата на този обем много мощният компютър, който е в тези апарати, преизчислява каквато картинка на лекаря му е необходима, изобразява който орган му е необходим. Образът се подобрява още повече, че с използването на съвременните контрастни вещества, които за разлика от тези, с които аз като млад рентгенолог съм почвал работа, са вече, може да се каже, наистина абсолютно безвредни. Изключително рядко дават някакви алергични реакции и просто човек не би трябвало да се притеснява от приложението им, както беше на времето. Компютърният томограф е изключително добър. Той е много силен по повод това, че за разлика от магнитния резонанс, той вижда калция. Той може да отчете калциеви плаки по съдовете при атеросклероза, може да отчете вкалцявания, неща, за които магнитен резонанс е сляп. Магнитно-резонансния образ се създава чрез компютъра брои водородните атоми в тъканите, т.е. той изключително добре вижда паренхимни органи. Паренхимни органи наобщо се казва, това са например черен дроб, слезка, бъбреци, мускули. Идеален е и за някои костно-ставни проблеми, защото много добре вижда връзковия апарат в ставите, вижда добре и хрущяла в ставите. Но ако искате да оцените плаки, ероматозни, калциеви плаки по съдовете, по-добре ще бъде компютърният томограф. За съжаление, компютърният томограф е една относително ще го кажа абсолютно, защото ако е необходим, той не е вреден. Но все пак образът се получава чрез рентгенови лъчи, а натрупването на облъчването с рентгеновите лъчи не е полезно за пациентите. И зато и не трябва да се избягва, но трябва добре да се прецени да се прави компютърен томограф. Магнитният резонанс за сега няма доказана вредност, въпреки че в Европа има една директива, но тя е свързана предимно с работата в високочастотни магнитни полета в индустрията, която механично бяха пренесли и върху магнитните резонанси и с която за щастие Европейската асоциация по рентгенология се пребори и в момента не важи. За сега се счита, че магнитният резонанс е абсолютно безвреден, т.е. не е доказана някаква вредност. Въпреки че все пак излагането на високочастотно магнитно поле, особено може би не знае публиката, но първите магнити бяха 0,1-0,5 тесли, мерна единица за силата на магнитното поле. В момента вече на пазара има 7 теслови апарати, а се говори и така академично и за по-високи стойности. Повечето тесли не подобряват образа, а по-скоро ускоряват качество, ускоряват скоростта на получаването му, от което има известно подобрение на образа, понеже колкото по-бързо се получава образа, по-малко се влияе резкостта му, хубостта му от движенията, каквито са от дишането, от сърдечните пулсации, включително от неволното мърдане на пациента, защото няма жив, здрав човек не може да е абсолютно неподвижен.